Здравейте, хора! Здравейте и добре дошли в нова игра Trollface Quest USR Adventure 2. Феновете на тази игра ме наспамиха около 3 човека. Ме наспамиха супер много. Макар че старите ми епизоди на тези игри имат по стотици хиляди гледания, имам поредица на всичките игри до сега Trollface, които се излязе, всеки път като излезе нова игра, се качвам на моя канал. Е, там в ония край ще ви излезе поредицата, ако не сте я гледали, така че може да наваксате. А сега започваме с тази игра, аз поверих, те са към 16 нива, така че може би 2 епизода ще отнеме някъде, за да я превъртим. Кой си ти, маняк? Но при да започна да ви кажа, промокод Дюдо ви дава 3 до 6% намаление в desktop.bg, така че ако си купувате нещо, използвате промокод, така получавате намаление. А промокод Дюдо 19 дава 10% намаление в Озон. Фузон, 10% намаление в Фузон дава, така че също може да го ползвате, ако искате да си вземете нещо. Знаете ли какво ще направя? Ето тук ще го оставя, ето така, да не пречи. А това откъде дойде? Сега ще го изпипили. Изпипили го е? Изпипили го казах. Грешка, значи сега тук ще тракнах нещо, добре. Окей, между другото, като се оправих камерата без иска, ще тракнах на това. Това е найс. Първо ниво е минато, submit a score, level up, Trollface Quest, next level. Пак е Доналд Тръмп, само с него ли са всичките нива? Statue of Trollity. Ушички, двамата на ушички, добре. Обаче, какво трябва да правим с тези ушички? Какво трябва да правим? Повечето игри са пинчване, дърпане, натискане на някакви странни места. Виждате как, вие не виждате, аз си пускам дрена на време с два бутона, се научи кликам, за да тесвам всякакви работи. Може да му свалим гащите на този? Или на тъс нещо да я направим? Може би да задържим просто? Не. Ха, имаме и 5 хинта, така че ако се затрудня, ще взема някаква подсказка. Защото, този как? Първо му се пусна това е. Сменихме го, добре. И сега какво? На тя е. О, тя ще се влюби в него. Това ли беше? Сега се цункат, добре. Ева, минавам ги нивата. Абракадабра, Обама, изпари се! Сега ще го изпарим. Хоп, направи магията. Ха, стана Доналд Тръмп, ева. Това е тъп. Нещо друго да направим, може би, ако пинчвам по някакъв начин. Къде му падна това? Кой си ти е? Кошка на мати. Тос кой е? Тос не го разпознах кой е. Може би, не знам, не го разпознах кой е той. И как, на какво направиш, че да падне, но някакъв път за тая игра се знае, че някои нива просто не разбирам какво се случва, как ги минавам още взето. Той е в туалетната, Пинокио, бе. Няма да му прасне носа, трябва да излъжи, може би. Не. Вижте го, той е като дървен човек. Може би така. Целият монитор се тресе като нацъкам работи. Отгоре има някакви работи. Това е някакви кукли, бе. Може би ако задържа нещо, така. Има за задържане винаги. Сега то ще се посере, сега ще се обърне по гръб. Изаж го. Добре, аз се сванах на игрите преди. Много време отнемаше да минавам нива, защото трябва да задържате мишката. За да стават някакви работи. Доналд Тръмп! Прави си някакъв замък, а това ще си направи неговата къща сигурно. Това ли беше? Тролазон. Тъпо ли ти е? Тронаха ли тая? Тук какво ще се изкара? Добре, значи няма да е това. Тук има лодка. Като штракам нищо не става. А като штракам ги прави само. Върху него като штракам. Сега той ще дойде, ще го спусни. Добре, нещо. Какво ще направим тогава? Джеф Безос? Просто отворих Джеф Безос. Найс. Доста тъпи нива за сега, между другото. Няма нито на по-забавно. Това е Троукоин, биткоина се подиграват с него. Добре, излита нагоре, купувай! Продавай! Продавай бързо, продавай, защото сега ще падне цената. Не. Люблю. Добре, значи
зависимост на къде се мърдах мишката, се сменяше цената на биткоина. Това е добре. Стой се. О, залепнаха ти ръце, тя тъполе. Може би тук това са златния телефон, може би кученцето. Да, сигурно с кученцето беше и сраса. Айде сега, айде давай. Yeah, изакано. Приятел, това беше гнусно, е. Това беше гнусно, е. Осмо ниво. Май всичките ще ги изиграем днеска. Всичките ще ги изиграем днеска, че ще е много лесни. Хапвайте си, американци. Още. А така. Въй, минах го от първи път. Добре, а то какво е имало? А това те да го изядат. Айде, аз ще. Вие ставате дебеле. Ма те, що не ставате дебеле? Исках да видя дали може да се промени по някакъв начин. Умря. Добре, аз го минах това ниво. Дай ми девето ниво. Виждаме кичисти тука. Едно време много гледах кече. То ско му капи лигата. Става я маняк. А, то нищо не стана. Може би... Добре... Джон Сина! Викам, то си скрели, а пък ние не го видяхме. А, чай сега. Значи сега, какво направят? На къде ще тракнат? Тук като направим на нещо, е така може би. Така Джон Сина дойде. Не, така няма да стане. Не. А! 2, 3. Де дойде съдята? Не знам. Един хинт не съм използвал до сега. Това най-важното. Всички ги минаваме. Айде на мажоретките. Скачай горе! Скачай! Пя! Браво! Няма да е това 100%. Трябва да падне. Сега 1, 2, 3. И те да се дръпнат. Дръпнете се. Дръпнете се, момичета. Айде, дръпнете се. Не, какво трябва да направя? Може би тук, ако им направя нещо е така. Може би с двата бутона. Не. Така, може би... може би това трябва да го събора на главата, е това. Айде, да събори се, ле. Може би пак тук да кликам на нещо. 10-то ниво. Може би ще вземем... Жокер, че тук първият жокер ще вземем. Ще вземем първият джокер. А, трябва да пинчна. Ама... Two finger pinch. Чакай сега. Те ми вика да пинчна там. Чакай сега. Порасна! Добре, значи показва поне кога трябва да е с два пръста. Окей, това беше готино. Това беше яко. 11-то ниво. Дръпни го за опашката. Ко прежа, маляк. Айде отида туалетната, е. Гледа ли си го този филм? Може би пак трябва да разпъна някакви работи. Може би, може би не. Може би трябва да панна нещо. Оп. А. Що се напика? Гнусен! Добре, обаче тъй, какво трябва да направя? Значи там този тук не цъка така. Не, не щам да го таковаме. Имам 4 хинта! Този тук трябва да направя 100% нещо. Оп. Кога гледаш нагоре? Може би с така. Аре, маняк, направи нещо, е. Може би той да такова тук, или може би... Ама какво се мъчиш да направиш там, иска свали гащите ли то с... Out of order, не ми кажа, че втория си хинт ще използвам. Няма да стане, хилс хинт. И му пръдна отгоре, този път. Що му пръдна отгоре този път? Не разбрах, що му пръдна отгоре този път. Айде, Доналд! Давай! Build the wall! Евала, няма достатъчно да билднеш, какво? Или чупим ли стената, какво? Аха. Такава трябва да стане, добре. Еми, айде бе, маняк. Айде, що ме тъй, давай! We build the wall! И сега, какво?
Не, пак не е така, значи. Тук първо трябва, нали, лоу. После тук така. И после тук отгоре, ето е така нещо. Всичко мърдам. Не. Каква е следващата стъпка? Не, тук фелнах директно. Тук фелнах директно. Това е първата стъпка, 100%. Ама другите стъпки какви са? Тук горе може би нещо. Айде бил това е Доналд. Виж го, не ще да билдва. Що не ще да билдва? И сега? Нещо има тук допълнително. Не, бе. От тук нататък не знам какво да направя. После чай тия сменята от фингърпинча. Да видим, може и да стане. Аре де! Ще строиш ли? Така е сега то фингърпинч. Не. Ей, значи е. Добре, ще го направим така, докъде знаем. Доналд! Билд и сега юз хинт. А, трябва да чупя тук ли? Аааа! Това е нинджата ли? Нинджата, що чупи стената е? А, чингенца. Донат? За мене. За мене! Сега това ще изде другия 100%. Не. Напреги нещо е. Напреги нещо е. Моля ги направиш нещо. Не, не ги изяжда е. Жукотос как го изтрага е. Въй, нямам хинта, имам два хинта само. А едно трудно станаха изведнъж нивата е. Що така е? Както бяха лесни... Няма, не ще да губи. Т.е. тук не може да му направи нещо, ако в началото почна с него. Не. Не. Да го направим по-голям, не става. Може би тук някакви работи, може би... Не мога ли нещо с тези донати да направим, бе? Хинт. Добре, да тукаме, ясно, че стигаме, ама после няма нещо, нещо изпускаме. Значи, добре, давай му да иде първата. И после се дърпаш. Дърпаш са. Дърпаш са. Не му дай повече. Не, бе, стига му изяжда нещата, бе, човек. Той има две неща и ти ги изяждаш. Може ли такова нещо, приятел? Добре. Ще издеш едното. И няма да издеш другото. Тъй ли? Тъй ли се правиш? Тъй се направи. Не го изсрам. Ай, сектира, бе. Добре, ще използваме още един жокер. Ще използваме още един жокер. Значи така, така. И сега после другото. А. Това беше толкова лесно, пък аз успях да го мина. Айде, подпиши се на лицето му. Контракт. А, подписа нещо. И? А? Прайс, но... Ау, продаде всичко за това, за фри. Найс. О, мега люл. Така ли стават нещата? Ако знаеш, така стават нещата... Бум! Терминатор! Може би той трябва да прави нещо? И сега ко? Стрелни сега. А не. Значи като направи така, да стрелни. Не, първо може би трябваше да повърне. Но не, има нещо допълнително, което трябва да направим, защото не става. Има нещо допълнително, което трябва да се направи. Не, не го стрелвай! Не го стрелвай в началото е, бро. Сега го стрелни! Сега го стрелни! Може би... Може би знам какво трябва да се направи. Ако вземе, ето е така. Няколко пъти. Стреляй! Не. Може би тук в нещо с плавата. Не, няма. Това са директно стреляне. Нямам повече жокери!
Е, аз не искам един път. И то свършва. Не, няма да е така. Ще пробваме с 2 finger pinch. Не, така не. Трудно, трудно. Може би нещо то е тук, ама... Да го разпъна, ама не става. Не, бе. Не, бе, бързо влез тук вътре. То няма, не става. Какво да... А! А, конирали са, бе. А, трябваше нагоре да дам просто така, ле. Добре. Иванка. Суши. На него празна в чинята, така ли? Всичко на него е. Всички празни е. Добре, на кой няма да яде? А, чакай, той има най-различни работи. Месо на всеки е. На всеки трябва правилно да сложа. А, те се ядат, те си не ядат. Добре. Значи на тез така, така, на тез така, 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 така. Всички едат. Може би всички трябва да са недоволни. Ай, сектира. Нещо друго май трябва да се направи. Това май за забуда на противника. Май за забуда на противника, 100%. А! Макдоналдс ли даде? Евала! Евала! Хапвайте, момчета и момичета! Браво на дидоди! Това беше... Ама аз нямам реклами, така че... Аз съм спрял интернета да няма реклами. Това ще е всичко за този епизод, хора. Ако ви е харесал този Trollface Quest, първите мя бяха скучно, но крайните мя бяха много трудни и интересни. Това последното беше много готино. Аз бях Дилуди, споделете видеото с приятел, струшете лайк бутона и между другото, днеска имам рожден ден. Чао, чао и до нови срещи!